след приключване на упражнението в скоби или състезанието е необходимо кучета да бъдат закопчани отново. Видяхте, че с едното имаше малък проблем, това са кучета малки, отдалечи са. Аз тръгнах народно в противоположна посока, за да го прибера. Но тук има обясними причини, така че не се приема нещо за някаква фатална грешка. Но видяхте как приключи намирането на 4 дивича, като превес в това упражнение, за което се проведе за първи път, имаше джерма, женското. Този мъжкия джерум, за сметка на това пък той от много някъде към 8-9 метра разстояние засече миризмата на живия гълъб и това до някъде компенсира проявленията на сестра му джерма. Благодаря за вниманието.